държи касови бележки цял ден, пожелава ми все повече и повече, за да е още по-щастлив. Но този, който, ние говорим за този, който не е щастлив от касовите бележки и от компютъра. Той е човека дошъл тук днес, защото ако вие всички бяхте доволни от фактурите, за какво да дойдете си губите времето? Може да си прехвърлите някоя фактура на компютъра в този ден. Тоест, отиваме и проверяваме нещата, които не сме правили до сега. В един момент ще стигнем всички до извода, че не е нужно да се премествам в пространството постоянно, за да се чувствам добре. Защото и до Индия отидах няколко пъти, за да разбера, че няма нужда да отида в Индия. Няма нужда. Отидахме в един от ашрамите, запознахме се с един гуру, много приятен човек, на дълга сива брада и опъва по цял ден така. По-дълга от Георгий Изборски беше, така. И, нали, както се увиваш с белите чершафи там, засмян, приятен човек. А шрама му поне 30 години не беше пипан, го единствен. Вероятно, първоначално е бил в бяло или светло сиво, не знам, бяло по-скоро. Сега не можеш да се каже какъв е цвета. Преливаш ти вълни между тъмно сиво и тъмно бежо лице. И такава ни описана мръсотия. Какво да правим? Сега няма да се да в това мръсно място. Какво да правим? Какво да правим? Питахме, може ли да боядисаме тук всичко? Но то всичко не може. Ние бяхме, 4 дни си бяхме дали за този ашрам точно. Планината на Шива. Аруначала. И купихме една ярко-оранжева боя. И всичките измихме първо сини парцали да падне чернилката. Да видим отдолу какви цветове ще останат в крайна сметка. Остава един светло-сив фон. И там тези, които ни беше около копчета, около лампи, контакти, където нямаше измиване, или където са подпирали хора по-възрастни, нали? Там мазни няма измиване, все пак 3-4 години се опростяло от лъвите. Всичко това с... някъде преди малко ги видях тези мотиви. Двамата щетките, просто почваш спирали, кръгове, така, топки, каквото съсед, каквото ти движи селената ръка. И цялото това нещо оживява в оранжево, обаче 4 дена тендовагинист получихме това под 15-16 часа чета. То е огромно пространство. И гурото на четвъртия ден дойде и той буквално беше изключил. Той нямаше такива понятията му добре, не е добре. Той не можеше да повярва на очите си, че вижда толкова цветно, толкова шарено. И такива непривични форми. Нищо не казва човек, нито добро, нито лошо. Тръгваме си ние четвъртия ден, отиваме да го питаме какво да дължим сега и той пак отново е в шах. От една страна, колко да ни вземе, нали? От друга страна, пък свърши ми толкова работа, колко да ни плати, какво да прави, пак не можеше да реши. Човека каза ми, колкото искате оставете. И ние му казахме, това сигурно не беше изобщо коректно от моя страна. Не трябваше да постъпва така, но платихме се за целия престой. Там стените са ниски, разбира се, всичко колкото трябва. Му казах, че ако някой път реши да тръгне по пътя на духовното развитие, може да дойде в България и ще му бъде помогната там. И се оставих визитката, да се свържи с едно потребно. Защото не можеш само да медитираш цял ден с броеницата и брадата. Пуска броеницата, фаща брадата, пуска брадата, фаща броеницата. Безкрайно много часове горе на възглавничката пред Шива и пред там те картини такива, по стените и Кришна. И добре, тогава що сме в тяло? За какво сме ги заели тия тела? И ние, когато сме духове там горе, нали това правим? Пърчим, летим, директно се контактуваме. Да, ние се контактуваме с тях. И за какво са ни тези тела? Готова съм за въпроси. Ще ми изтече времето след малко. Жани, едно време обяснявате колко е хубаво да се живее в града. Да. Доживях момента някакво обяснение. За колко е хубаво на село, да. Къде е вашето село? Горско Косово се казва. И е на брега на язовир Александър Стамболийски. Близо е до Сухин дол. Павликени. Значи от София, ако се идва с влака на Павликени, на 18 км е от Павликени, всеки ден в 3:20 има автобус до селото. Не, защото аз преди една седмица се разпорвам с доста в района, да си търся село.
имение, за това така ви изпитвам, защото разгледам района, някакво... Да, да. Аз с прискърбие ще се сгласа с вас, защото аз съм южнячка, аз съм от Асеновград. Цял живот съм вярвала, че от Родопите по-красиво място няма изобщо на тази планета. Продължавам да го казвам, че е красиво, но е безводно, високо, скалисто, няма хубава почва. Освен картофи и боб, нищо особено друго не се ражда. Така че с прискърбие, защото там, където сме в момента, в Северна България, няма елемент, който да ни присъства. Има хубав микроклимат заради язовира и заради най-висока скала от север, която огражда селото. Почвата е много плодоросна, има 50-60 см хумусен слой. Вали много, може би пак заради язовира, почти не поливаме. Слънчево е, да. Аз бях в едно село, което се казва Паиси, не знам някакъв е. Паиси. На 30-40 км от Велико Търново, малко вдясно. Да. От Велико Търново вдясно? Цяло ниче от света въобще никой не може да си представи, че там въобще има някакво село. Това е Еленския Балкан. Това е Еленския Балкан, вече. Да. Много красиво. Много красиво. И цялото много плодородна земя. И вървиш километри, няма нито един жив човек и си казваш, Боже, колко места в тази България, за да може хората да живеят щастливо. Напълно си права. Напълно си права. Аз с предишната си лекция тук говорих много за четирите елемента. За микроклимата, водата, слънцето, почвата. Водата аз винаги я подценявам. Винаги. Наколкото места отидах, все бяха безводни и все нищо не стана. Докато накрая отидахме на едно място, където има безплатна и безлимитна вода от язовира, колкото искаш. Не, безплатна, срещу 10 лева годишно е, но то почти безплатно, нали? Тези неща, когато търсите свой дом, гледайте почвата, микроклимата, в силни ветрове да няма слани, за да няма слани, да няма градушки, да има водоизточник. Това са много важни неща. Аз вечно гледах да е красива гледката и потроших и години, и пари, и средства, и време. Крайна сметка. Има го качено на интернет, миналогодишното изказване, да, на Жани. Можете да го погледнете. С Костя Стамбулиев си говорихме за паричното споразумение. За да има едно по-хубаво парично споразумение, е хубаво да си... Какво споразумение? Първично споразумение. Да. За да има едно по-хубаво парично споразумение, е хубаво да си изясним понятията. Кой какъв смисъл влага в тях? Защото всеки примерно употребява любов, който разбира по различен начин. Любовта му има 1000 лица. Пример. И за мен, да кажем, използването на термина родово имение, извън последователите на Анастасия, е пиар акция. Нашата дума за родово имение е чифлик. Точно така. И просто искам да знам, вие когато сте използвали думата родово имение, отговаряте ли на показателите за родово имение? Не, ни най-малко. А защо го използвате тогава? Значи е пиар акция. Значи пак се връщаме обратно. Щом като не отговарят, значи е пиар акция. За мен няма трето положение. Да. Искате ли да ми дадете подсъд, обаче използвате? Не, искам, когато отида някъде, примерно да има някакви критерии. Примерно, когато отида при Костя Стамбулиев, знам, че той отговаря на критериите, на показателите за родово имение. И знам какво да очаквам. И когато отида на друго място, което също се зове родово имение, и аз очаквам сходно положение. Когато е нещо твърде различно, се чудя къде съм попаднал. Значи най-подходящото, пратя човека, но най-подходящото наименование за нас и го даде един от хората, които дойде и живя около месец и половина и каза, вие също знаете ли ние тук какво сме? Кажи бе, Иванчо, най-накрая, какво сме, защото ние не знаем какво сме, нали? Да не говорим, че властите ни позволиха да сме това, което искахме, минахме и през това, но не искам да влизам в тия подробности. Каза, ние сме веганска за друга, бе. Ние тук сме вегани, сме веганска за друга. И ме много ми хареса това. Между другото ще го променим на веганска за друга. Защото това е нещото, което ни обединява там. Ние искаме да се храниме без да убиваме. И ще бъдете единствените в България, които ще се обозначите като истински в едно по отношение. Да, да, хубаво е предложението. Благодаря за него и определено ще внесем промяна. Благодаря. В разговорите се ражда истина. Да. Има въпрос. Има ли във вашето село цигани?
Не. Защото на две крачки в наш глас, Бяла река е. Във Върбовка, то няма две крачки, 15 км. Върбовка в момента е цялата цивилизация. От Върбовка си купихме първия кон. Много хубав кон. Значи, много хубави коне са цигански кон. Само, че вече няма българи. Няма, няма българи. Ама до нас на 3 км от нас Бяла река и да. Има цигани. В, и там, там къщите в Бяла река може да се намери за 4-5 хиляди лева, докато в Косово под 20-25 хиляди лева къщи няма. Нашите всичките 30, само една успяхме да купим за 16, но тя беше порутена толкова, че всичко се почна от основи. Почти не се продава там. Да, да, но винаги, една-две къщи винаги, в момента пак две къщи се продават. Ако човек иска, винаги Вселената се грижи за някой, дето кепте много е назори. Точно приритал е за това, не? Винаги му освобождава там едно метенце. Селото е много хубаво, аз горещо го препоръчвам и моята мечта е на едно место да се съберем хора, които искаме да живееме различно. Които целите, ни, целите на всичките тия, които ще събираме там, да не са как да изкарам пари. А да разберем, че Вселената изсипва огромно количество пари. Тя всъщност пари не разбира Вселената. Тя разбира от проекти. Имам проект, Боже, виж как го създадах, виж колко е хубав, много го обичам. Моля ти се, помогни ми, дай благослови го, искам благословията ти. Айде сега, тръгвам да го оправя, а пък ти... прокарвай пътя напред. И почват да се отварят врати, и почват да се случват неща, и почват да се обаждат хора и да ми казват, Женет, намери нещо смислено, за където да инвестирам пари, бе. Само глупости и глупаци около мен, бе. Искам да си вкарам парите някъде, няма къде. А други казват, нямало пари. Не, пари има много. Не можете да си представите колко много има. Но хората наистина искат да ги вложат нещо работещо и смислено. Умориха се да ги лъжат. Особено сега. Кой смее да се държи парите в банка? Едва с 1000 зора, 2 месеца бяха мъхи да, да изкарам парите от Кипър, защото там не е вече много цвете да си държиш парите. Докарах ги с 1000 зора тука и сега като си бях Кипър, каза хора, които ме предупредиха за това, което се готвеше по стрижване да стане през март, каза, нали знаеш, че България и Румъния ще ги стрижат на есен? И сега какво, къде ще ги носи, какво ще ги правим тия при това да не е само моят проблем, много хора го имат този проблем. И много хора искат реално да инвестират в нещо. Раждайте идеи и не се страхувайте да я живеете тази идея, защото докато е на хартия няма да дам една стотинка. Много дадах, над 200 хиляди изсипах за идеи на хартия. И много хора знаят за това нещо. Някои са участници в такива проекти. На хартия всичко изглежда хубаво и като тръгне, моля им, че то е много трудно, не става, отказваме се. А инвестицията влязва. Когато го живееш в момента и ти му се радваш и го обичаш, този проект твой, ти заразяваш, ти привличаш, ти ставаш магнит, ти привличаш и други към себе си. Те също започват да влагат своята енергия вътре. Света научава за това по някакъв начин, защото това е енергиен сбор и започват да идват. Финанси, подкрепа, съвети, всичко, от което се нуждае място. Но както казва Крион, никога няма да ви се каже на къде да завиете, преди да сте стигнали кръстовището. Никога. Това е вселенски закон. Не мога да седа вкъщи на дивана и да чакам да ми кажа, че като стигна на третото кръстовище, после на къде? Като стигнеш, ще ти кажа. Е, това беше един от уроците, които най-трудно научих. Той е много страшен, защото е страшно. Всичко ти се свива, ти сами знаеш следващата стъпка. Какво ще стане? Помага ли ти някой? Има ли някой до теб? Защо? Какво се случва? Сам ли си? И се оказва, че никога не си сам, но трябва да си до последния момент там. Да не те е страх да дигнеш крак и да стъпиш неизвестното. Само тогава се изсипват парите и благословията и помощта и всякакъв вид помощ. Докато умния се наумува, лудия се налудува. Не може само да се умува. Трябва да се действа. Аз винаги казвам, че времето на приказките свърши отдавна и сега е времето на действие, на дела. Вашето за друга колко ви голяма? Три семейства сме сега. Ние сме с две деца и другото семейство с още две. 4 деца, 6 големи. И това сме 10 човека, сме постоянно живеещите там. Постоянно има гости. Да. Каква територия?
Територията. Значи, двора е от 6 декара, три къщи са 6 декара. Едната от къщите още не е довършена. Аз не знам тук какво виждате, но двете къщи, които сте видяли, те са в един и същи двор и са работещи. Третата я купихме миналата година и още не сме я почнали, защото сега правиме залата. Стопанската сграда между тези двете големи къщи е голяма и я правиме като зала за около... Толкова ще стане голяма, предполагам, колкото тази, на около 50 човека. И след това ще продължим да възстановяваме къщите, които са взети. 6 декара е двора, а иначе имаме 26 декара, които обработваме. Имаме лимец, твърди сортове пшеница, които ние не ползваме други, освен твърди. Фуражна пшеница ползваме, защото сме убедени, че тя е по-добра във всяко отношение, включително това, че не е ГМО, защото... Защото все още не се интересуват да тровят животните толкова, колкото хората. Има малко ръж и основното са градините, които... царевица има, насадихме един декар царевица. Картофи имахме много, градините са трудно нещо. Всичко това разпокъсано ли е? Разпокъсано. Градините, където те са на две места, а пък иначе всичко останало си е по нивите, нали? Една нива има тук, една нива там, една нива 6 декара тук, 7 декара там, 4 декара тук. Къщите, за които споменахте, се продават по-далеч или по-близо до вашето село? Селото е 62 човека общо, къщите са 100. Има 4 улици на така и 7 на така. Няма, там нищо няма далеч, значи всичко е близо. Най-близкото на 2 минути, най-далечното на 10 минути. Настояние пеша. Малко село е. Ами на мен ми свърши времето. Някоя следваща среща.